На 2 март 2026 година гледате Часът на Пело Кръстев по най-българската телевизия, телевизия СКАТ. В нашото студио вече е Мартин Вътев от политическа партия Български национален съюз НД. Господин Вътев, здравейте. Здравейте. Чуждопоклонничество на мода. Утре отново е 3 март и в центъра на София ще се веят руски знамена. Какво е това мислене? Сега първо искам да кажа, че утре е 3 март, руски знамена няма да се веят само в София. Ще се веят на много други места. Дори и на Шипка. Дори на Шипка. Аз самия съм от Плевен, дори на Плевен, покрай Плевенската панорама и на много други места, които са свързани с руско-турската война от 1877-78 година. Винаги се веят руски знамена. Какъв ден трябва да бъде 3 март? От много отдавна 3 март трябваше да бъде един български ден. Ден за, може би така, за равносметка, ден за припомняне на героизма на българското национално-освободително движение и хората, които си дали живота за България и изобщо за това, че в крайна сметка България се появява отново на картата на Европа вследствие на тази война. Но от едно известно време наблюдаваме, че денят 3 март се превръща в един наистина ден на чуждопоклонничество. Сега, на мен много ми е странно, аз съм историк по образование, на мен винаги е било много странно защо на 3 март се веят знамената на Руската федерация, т.е. на днешната Руска федерация. Това знаме, което в момента, нека да конкретизираме специално върху знамето, да обърнем внимание. Това знаме, което трябва да бъде, може би, вято от тези, които много се прехласват по Русия, това е знамето на Романовата империя, която всъщност се води във войната от 1877-78 година. Това е черно, бяло, жълто. Ние не виждаме такова нещо. Днес те веят знамето на Руската федерация. Това, което е знамето изобщо и на днешна Русия. За комунистите и за русофилите в България това е разбираемо. Но за националистите не е разбираемо. За тези, които говорят, че са националисти, патриоти и тези, които говорят за една независима България, някакси да вееш чуждо знаме, да се прекланяш пред чужда държава е много странно. Това го виждам непрекъснато до Костадин Костадинов като политическа партия, на който не го прави впечатление, пък и той също е историк, той знае каква е истината, но понеже знае, че може да се свири по тази струна в България, имаме го този отпечатък, го позволява всичко това нещо безкритично. Да, това е една линия, която започна още на времето от Волен Сидеров и от партия Атака. Те бяха първите, които на 3 март започнаха да веят знамена и така да се прекланят пред руския героизъм и изобщо отдаваха всичко възможно за да популяризират това, което е довело до служението на България. Само че аз искам да кажа нещо друго. Когато виждаме на 3 март да се веят руски знамена, защо не се веят украински знамена? Защо не се веят знамената на останалите държави, които участвали в руско-турската война от същата тази година? Естонски, ако щете румънски, ако щете белоруски, полски и така нататък. Само единствено руски. Да не забравяме, че на Шипка, ето сега утре ще се качат на Шипка всичките такива русофили, русопитеци и всякакви други такива, те ще веят само руски знамена. Всъщност на Шипка отбраната е водена от Брянския и от Орловският украински полкове в състава на императорската армия. Тоест, там трябва ли наистина да се веят руските знамена на федерацията или украински, примерно? Това е риторичен въпрос. Другото, което е на много места, край Стара Загора, където се воли страшни боеве, край Плевен и така нататък. Основна част от военните части, които дават отпор на османските войски, те са украинци. Защо? Защото когато се обявява манифеста за обявяването на война от император Александър II, всъщност от трите военни окръга, т.е. Одески, Харковски и Киевски, са най-много набраните войници на територията на Руската империя. Тоест, това основно са украинци. Даже тук мога да спомена генерал Драгомиров, който преминава Дунав лято на 1877 година. Той е украинец и дори е помагал на украински културно-просветни организации, които се борят за независима Украйна. Но това не му пречи да дойде тук и да се бие за свободата на България. Който ни освободи, той ще ни порови. Тези думи кънтат ли днес в нашите уши? Трябва ли да ги чуваме по-често? Кънтят наистина. Кънтят, защото това, което е казал Васил Левски, той е бил революционер и абсолютен българофил и така с един ясен поглед в бъдещето. Не на празно Руската империя не харесва революционното движение в България и не само, а и след освобождението знаем какво се случва с ВМРО.
Васил Левски е бил враг на Руската империя. Защо? Защото той иска една независима България, а Руската империя не го иска. И това, което вие питате за това дали трябва все повече да кантят тези думи в нашите глави и нашето съзнание, да, така е, но още след освобождението, след 1978 година, Руската империя провежда своята лична политика на територията на България и някакси тези думи са позабравени. Имаме едно за кратко късане от тази зависимост. Това е по времето на Стефан Стамболов, руска зависимост, и по време на Първата световна война, основно когато ние всъщност водим война срещу Руската империя. В качеството си тя на наш враг. И от тук нататък трябва да си дадем ясно сметка, че точно така, този, който ни освободи, той ще ни пороби, а всъщност историята с Руската империя и нейното участие в историята на България го доказва по най-правилен начин. Няма да доказваме даже по-нататък и след 9 септември какво се случва в България. С действията си и днес Русия показва ли, че иска подчинение на България? Показва го и най-малко го показва чрез петата колона. Тоест, ако питате мен, в България Русия има няколко пети колони. Това са всичките тези русофилски организации и партии, които се представят за националистически, но те всъщност не са. Те наистина са проводници на руската имперска политика и на днешната Руска федерация в България. БСП, Величие, Възраждане. Да, всичките. Меч. Всички, абсолютно дори всички. ВМРО, което е Дори ВМРО срамно за и още името. по-страшно, ВМРО, даже за ВМРО още по-страшно, защото ето тук преди няколко дни прочетох, че ВМРО се социализира с новия проект на Румен Радев. Извинявам се, за какъв национализъм говорим? Възраждане е ясна, Атака е ясна. Даже имаше момент ВМРО на някои от протестите за спасяване на българския лев. Имаше знаме на ВМРО и до тях имаше на движение 23 септември. Точно така. Абсурд! Абсурд, тотален абсурд. Това означава, че в главите им е пълна каша. Те нямат никаква идеология. Значи, когато си наистина националист и когато следваш някакви националистически принципи, някаква идеология, никой не би го направил. Най-малкото, ако Иван Михайлов беше жив сега, тия щеха да са обесени по дърветата на Пиротск. Именно защото ВМРО е отколешен враг на Българската комунистическа партия. Ние го знаем това много добре от историята. 1923-25 година събитията в България го доказват това нещо. Обаче, някакси, знаете ли, моите наблюдения са, че българските националисти, колкото да говорят за някаква велика България и за някакъв идеал, те някак пропускат историята и не се учат от нея. Не само, че правят грешки, те всъщност извършват един огромен фарс. Няма как така наречени националисти да бъдат събрани заедно с комунисти или русофили. Това не е национализъм. Извинявам се много, но това наистина не е национализъм. Това не е пътя, който не искаме да изграждаме. Вие като млад човек, ние като млади хора, какво виждаме в момента в студентите, в мисленето им? Достига ли тази пропаганда до тях? Лично моето мнение е, пропагандата на русофилството в България достига до тях. Но ако трябва да погледнем младите хора, те са в, да ги кажем, 3 направления. Едното са чистите нихилисти, които изобщо не се интересуват това, което се случва в България. Изобщо не го интересува. Той ходи на училище или ходи на работа и изобщо му дреме по никакъв начин. Другата част са тези, които са попаднали под ударите на либералната пропаганда. Т.е. това са пак такива политически кръгове от страна на Продължаваме промяна, Демократична България, така нататък, които са влезли в университетите и са овладяли техните парламенти или техните студентски съвети. Тези хора наистина са в другата крайност, крайно либералната. И третите са тези, които са поклонници на Русия и на руския национален интерес. Те в някаква известна степен наистина може да ги оправдаем, защото те са комунисти, те са с такова убеждение. Но не може да оправдаем тези, които говорят, че са националисти или поддържат някаква национална доктрина и идеология, а в същото време, ето утре ще ги видим на 3 март с руските знамена. Пак казвам, с руските знамена. Не знамената на Руската империя, а руските знамена. Дори по време на война, виждате какво прави партия като Възраждане, подписва споразумение за работа с Единна Русия. В България пък подпомага, финансира движения комунистически, като 23 септември, Национален младежки комунистически съюз, Български национален БКМС, да. И всякаква друга червена сган. Това на вас не ви ли прави впечатление, че всъщност първо се доказва тезата, че Възраждане, ако вземем специално за Възраждане, Възраждане всъщност провежда политиката на Русия, т.е. тя петата колона. И второто, което е... Проводник на всичко това е в България тя. В момента е проводник тя. Преди беше Атака. След това стана
за кратко, много за кратко Забравяме и време. Величие, които също участват в този хор. Величие също са част от този хор, но те някакси по-прикрито го правят. Ако трябва да бъдем честни, гледаме на нещата по този начин. Прикрито ние се интересуваме за България, само за България. Да, друго. Ти точно така. като чуеш някой да ти каже в момента, ние сме само за България, Работата е само ясна. за България, работата е ясна. Да, когато стане въпрос за това конфликта Русия-Украина, примерно войната в Украина, вие коя страна заемате? И той като каже неутрална българската, значи да знаете, че там страшно мирише на копейки и на русопитеци. Категорично. Но точно тези действия показват, че Възраждане не е националистическа партия. По абсолютно никакъв начин. И между другото това не е тенденция само в България. Това се случва в Европа. Погледнете, например, в Германия. Така наречената партия АФД. И тя е също русофилска. Преди няколко години се обърна на 9 май към Русия и им благодари за освобождението на Германия от национал-социализма. Много ми е странно цялата тази работа. Всички евроскептични партии, така наречени евроскептични партии в Европейския парламент и в Европа, включително и в България, всъщност са русофилски. И това е петата колона, с която Русия действа и пропагандира своите теории и тези в отделните национални държави. А 3 март е най-добрият начин, по който могат това нещо да го направят. В България символ на всичко това, в столицата и в Пловдив, в най-големите ни градове са чуждите паметници. В следващата част на преданието ще говорим именно за това нещо. В София беше демонтиран, почти демонтиран, монумента на окупационната Червена армия. Трябва ли да се довърши този процес и на това място да има голями красиви български паметници? Категорично това отдавна трябваше да стане, да бъде махнато. И когато сега естествено тук ще скочат веднага защитници на Моча и ще кажат, ама как вие демонтирате историята, вие сте фашисти и вие искате да унищите историята. Аз искам Вижте да ги какви хубави кадри. Да, погледнете за какво става въпрос. Аз искам обаче да ги попитам същите тези, които защитават именно тези монументи. Къде са паметниците на българските революционери и генерали, които бяха демонтирани след 9 септември? Къде е паметника на Ботев във Враца? Къде са паметниците на всичките онези, които си дали живота за свободата на България в годините на Първата световна война? Ако говорим, че това е паметник, който отразява руските паднали войници, къде са всъщност паметниците на загиналите германски войници от Първата световна война в България или някакви други? Така че нека да не гледаме едностранчиво на процеса. Отдавна този паметник трябваше да бъде премахнат. Много се забавиха. И ако не беше войната в Украина, това нямаше да катализира това действие да бъде премахнат паметника. Той трябва да бъде премахнат изцяло и да бъде направено нещо ново там, национално и нещо българско. Наистина. В следващата част говорим именно за това нещо. Общински съветници от Синя България внесоха искане до служебния кабинет за окончателно демонтиране на паметника на Съветската армия, известен още като монумента на окупационната Червена армия. Това съобщиха с искането си от Синя София, общинските съветници Иван Сотиров, Ивайло Йонков и Вили Лилков. Гледаме сега една хронология на всичко това, което се случи през последните 2 години и разговаряме с господин Сотиров в нашото студио.